Така, зрителчики, аз съм Frozen Star. И както виждате, както разбрахте от заглавието, и както виждате покрай мене, ако се сещате, това е спауна на Бъдър PvP. И това няма да е клип, в смисъл, вече сървъра ми писна, омръзна ми, от много време не съм играл. Сега е 25 септември, значи... Да, е 25 септември. И от сигурно 2 месеца някъде не съм играл, не ми се играе, просто игра в един привет сервер, където ще има клипове, по-рядко и така. В смисъл, ще има клипове, ама когато имам време ще снимам. И да, нека започнем от съществената част от клипа. Значи, това е томбулка. Това е томбулката. Без тия работи. Значи, един Full Pro 4 сет, 12 Diamond блока, един бъдър кей. Не искам, нямам повече, защото не ми се волтва. Е така, за което се извинявам, но все пак нали томбулка. Един скелетен спаунер, 3 крипа рега, един меч Гошо не може да вари рекия, Shark 5, Breaking 2, Faraspeak 2, Недър Стар, 32 годинки и 12 легендарки. Запишете, например, запис тире и никъве, в случая моя Forclimb. След това задължително трябва да харесате клипа и да се абонирате. Тегля томбулката на 25 абоната. И да, това ще от клипа. Абонирате за томбулата. Е така, до следващия път и многата, и до следващия клип, който ще е в новия сървър, привет сървъра, новата поречка и така. И чао!